HD София TV и предаването Артист. Имам удоволствието да ви представя нашия гост Чавдар Крумов, който ще ви потопи в света на тангото и езика на тялото. Скучаваме ли, не скучаваме ли, с какво се занимаваме, човек постоянно мисли да се ангажира с нещо, дали ще е с умствена дейност, дали ще е с някакво физическо усилие. Винаги се сещам за поговорката «Залудо работи, залудо не стой». Фокусът обаче в годините се измества, защото човек, като е по-млад, обикновено се занимава с неща, които индивидуално го привличат. Той иска да се изяви, той да направи нещо. И така във времето, когато се попремине малко през живота, настъпва един момент, в който тази ориентация започва малко да се променя и започва да търси някакво общуване с другия човек. Дали ще е на чаша кафе, дали ще е по някакъв друг повод. Това са много индивидуални моменти. Аз лично за себе си този момент съм го отсякал така от живота си, може би 15-20 години назад във времето, защото преди това като завършил Националната спортна академия, се занимавах с много спортове, всичките с такъв индивидуален характер. Дали ще ски, дали ще тенис или някакъв вид на алпинизъм, уиндсърфинг. Все неща, в които човек е ангажиран сам и сам преодолява нещо. Но, както казах вече, преди около 20-тина години така ми се отдаде възможност да се запозная с аз би го нарекал явление, известно под името аржентинско танго. И доста от тези моменти ги преосмислих. Здравейте, господин Чавдар. Иска ми се да ми разкажете малко повече за вас преди 20 години и вас сега. Какво се случи, как ви промени тангото, как ви промени емоционално, физически, ако ще. Да, те по принцип би трябвало да са свързани тези неща, емоционалните и физическите. Но това, което най-много ме впечатли при първия сблъсък, е естетиката. Сега аз поне оценявам себе си малко като естет. И така ми привличат красивите неща. И до този момент бях наблюдавал много и най-различни, и всякакъв вид спектакли. Имах възможност няколко години да живея в Щатите, конкретно в Нью-Йорк, и на Бродвей съм гледал много постановки, почти всички известни мюзикали. И те се отличават с едно богатство на сцената, с една натруфеност, с едни светлинни ефекти, то са едни пушилки, то човек се замайва, като гледа един такъв спектакъл, просто го отнася. Но имах възможност да отида и на един спектакъл с аржентинско танго, който се казва Forever Tango. И беше голям хит тогава на Бродвей. И там се впечатлих точно от обратното. На една празна сцена, няколко човека оркестър, който почти не се забелязва, и една двойка танцува, обаче не може да си отлепиш очите от тях. Никакви светлинни ефекти, никакви пушеци, никакви умопомрачителни звукови ефекти. Нали? Просто чист танц, толкова перфектно,
нещо, което се случва между двама души. Така бях доста впечатлен. И така взех решение вътрешно за себе си, че аз трябва това нещо да го мога. Не съм имал амбиции за професионални изяви, просто да се науча ето така за удоволствие да се занимавам с това. И... Казали с какво се занимавате в момента и какво ви влече, какво ви кара да продължавате в тази насока? Последните 15 години, както и в момента, се занимавам конкретно с това, с аржентинско танго. Фокуса напоследък, така за себе си съм решил малко да го изнеса извън София, по простата причина, че България не е само София, има доста други хубави места и градове, в които съм убеден, че има достатъчно публика и интерес към това, което е аржентинско танго. То дава една много интересна възможност за общуване, за социален контакт между хората, която не е характерна за другия вид танци. Включително дори и поради самия факт, че физическата близост в аржентинско танго е максимална. Значи допира е много плътен и когато се прегърнеш с партньора, просто той става като на длан, усеща се